Борис Березовски е руски милиардер от скромен происход. Единствено дете на общ работник и медицинска сестра, в началото на кариерата си той се занимавал с внос на коли и софтуер. Абсолютно типичен за времето си малък бизнес. Чудим се как се е издигнал, за да стане един от най-богатите и влиятелни хора в Русия. С иновация и предприемачество? Не, с връзки. Березовски се сприятелява с Владимир Юмашев, съветника на тогавашния президент Борис Елцин. Благодарение на тези връзки, Березовски застава начело на някои от най-огромните руски компании. Аерофлот, най-голямата авиокомпания и националния превозвач на Русия. Сибнефт, в днешно време го знаем като Газпромнефт, и телевизионният канал Русия 1. Точно този канал сближава Березовски с Путин. Ако си Путин, по телевизията постоянно измислят нови начини да те възхищават. Ако си от политическите опоненти на Путин, постоянно си измислят нови начини да те усмилят. И така за известно време имали добри отношения. Аз помагам на тебе, ти помагаш на мене. Но изведнъж това се променя. Поради една или друга причина, Березовски започва рязко да критикува Путин. И да не повярваш, внезапно се води разследване срещу Березовски, заради което той се мести да живее в Лондон. Разбира се, руското правителство приватизира телевизионния му бизнес и няколко години по-късно, 2013, Борис е намерен мъртъв в собствения си дом. Inside, friends say Berezovsky was found dead in his bath by his bodyguard. Според представители на Путин, Борис му изпраща писмо, молейки го за прошка и разрешение да се върне в Русия. Това се случва малко преди смъртта му. Какво интересно съвпадение? Една от най-важните пешки на Путин се самоубива, но точно преди това се извинява за всичко и се моли да се върне в Русия. Интересното е, че след първата аутопсия, заключението за причината на смъртта е самоубийство, но 2 дни по-късно съдебният лекар се отказа от това заключение заради противоречиви доказателства. И в крайна сметка, причината на смъртта му официално е неясна, защото няма достатъчно доказателства да се определи дали се е самоубил или дали е убит. След смъртта на Борис, друг олигарх набързо взема неговото място – Роман Абрамович, собственикът на ФК Челси. Роман поема контрол над почти всичките бизнеси на Борис и за разлика от предшественика му, Роман никога не се осмелява да критикува Путин. Днес богатството на Роман е над 13 милиарда евро. Да си руски олигарх не означава, че си адекватен бизнесмен или че имаш политическа власт. Да си руски олигарх означава пълна лоялност към Путин. И то не защото олигарсите вярват в лидерството му, а защото Путин има контрол над войниците, оръжията, наемните убийци. Една грешка и всеки един олигарх е заплашен от това да бъде изпратен в затвор, да изгуби империята си, да бъде изпратен в изгнание, да бъде убит или някаква комбинация от всички тези неща. Преди разпадането на Съветския съюз, почти е нямало руснаци, които могат да се нарекат богати, а дори богатите не са били много заможни. Но с разпадането на Съюза се появява възможността и да се изкарат пари. По времето на Съюза всички енергийни, индустриални и финансови отрасли са били собственост на държавата. Говорим за 45 000 предприятия, принадлежащи на СССР. В края на комунизма тези предприятия е трябвало да бъдат приватизирани. Тоест, държавата трябва да предаде контрол на частни лица. Първият президент на новооснованата Руска федерация, Борис Елцин, вижда проблем с това. Той знае, че най-богатите руснаци принадлежат към руската мафия и ако всички тези предприятия се продадат на свободния пазар, мафията би го превзела и новата икономика на Русия би била под контрол на тази мафия. Затова властите измислили следният гениален план. Държавата ще създаде ваучери за акции и ще ги разпространи равномерно сред населението. Тези ваучери могат да бъдат използвани за закупуване на дяло във всяко предприятие, което се продава. Тоест, получаваш в пощата едно парче хартия, което ти дава способност да си купиш дял от някакъв бизнес. Страхотен план.
като изключим факта, че през това време средният руснак е беден или гладен. Когато човек се бори с нищета или глад, не му е много до дългосрочни инвестиции. И точно от това се възползват руските мафиоти. Те започват масово да предлагат пари в замяна на тези ваучери. И така милиони руснаци продават своите ваучери на малка група хора, които използват тези ваучери, за да придобият повечето от тези 45 000 предприятия на разпродажба. Доста от тях стават милиардери благодарение на това. И преди хората да осъзнаят какво се е случило, една банда от около 10 мъже контролирала 70% от руската икономика. Това са първите олигарси на Русия. И те били не само мръсно богати, но и имали непропорционална власт над икономиката на Русия. А този контрол над икономиката идва и с огромно влияние над политиката, чрез президента Елцин. Ето как 10 мъже поемат контрол над най-голямата държава в света. И за известно време тяхната власт и влияние били несравними. Но всичко това се променя, когато идва нов човек на власт. Разбира се, говорим за единственият и неповторим Владимир Путин, който се заклева да изчисти олигархията от Кремъла. Преди Путин да влезе на власт, руските олигарси де-факто имат пълен контрол над Русия и нейните политики. Но на 28 юли 2000 година вторият руски президент Владимир Путин събира 20-те най-богати олигарси и прави наяве, че няма да имат политически правомощия. Сделката е да им позволи да си запазят бизнесите при условие, че останат лоялни към президента на Русия. Вы подписали этот договор? Да. Олег Владимирович подписал? Что я не вижу вашей подписи? Идите, подпишите. Идите ко мне. Куда договор? Путин е човека, който избира кой ще забогатее и кой ще изгуби всичко. И разбира се, той започва да раздава властта на познати и приятели. И така, високопоставени военнослужещи, ключови държавни фигури и шефове на най-големите руски предприятия са приятелчетата на Путин. Пример за това е Аркадий Ротенберг. Днес той е ръководител на най-голямата строителна фирма за газопровод в Русия, което издига стойността на Аркадий до 3 милиарда евро. И той е голяма мишена за санкции от Запада, само защото е толкова близък с Путин. И така, кой е този господин? Генерал? Министър? Може би бизнесмен? Не познахме. Аркадий е старият треньор по джудо на Путин. Познава го от детството си. Аркадий е бил подбран да стане милиардер само защото е бил приятел с Путин. И според слуховете, до ден днешен тренират заедно. Когато Путин взима властта, правилата на играта се променят. Вместо олигарсите да казват на държавата какво да прави, главата на държавата, т.е. Путин, избира кой е олигарх. И ако не си послушен олигарх, ще има строги наказания. Очевидно, това не се харесало на всичките олигарси. И затова един от тях се е пробвал да пребори Путин. Голяма грешка. През 2003 година Михаил Ходорковски е най-богатия руснак със стойност над 15 милиарда евро. Михаил е шеф на петролната компания ЮКОС и е бил най-големия за времето си олигарх в Русия. Конфликтът е в това, че Михаил смятал, че има поне някакво влияние над Путин. Все пак е най-богатия човек в Русия. Путин не може просто така да арестува или убие най-богатия човек в Русия, нали? Нито един олигарх не харесва новите правила, наложени от Путин. И Михаил, като топ олигархът, решава, че е време да направи нещо по въпроса. През февруари 2003 година Михаил прави нещо, което никой един от другите олигарси не посмявал. Директно предизвиква Путин лице в лице и то публично, за да разберете цялата страна. Главната му мишена е държавната корупция. Същата корупция, която позволила на Путин да избира кой има власт и кой ще е милионер. Михаил пипа звяра и той започва да превърта.
и след това Михаил трябваше да се изправи пред последствията. Не много след тази среща бизнес партньора на Михаил е арестуван, а малко след това правят проверка на петролните му компании. Но Михаил не се отказва. Вместо да уважи предупреждението, което Путин му изпраща, той просто продължава да говори все по-силно и по-силно. И така, на 25 октомври 2003 Михаил Ходорковски е арестуван и е осъден на 9 години в най-тежкия затвор в Москва. Именно печалният Матровская тишина. Интересното е, че даже след това Михаил не иска да си замълчи. Той продължава с опитите да набира народната подкрепа. И точно заради това го изпращат в трудов лагер. Представете ли си? Най-богатият човек в Русия е във фабрика и прави ръкавички. За по-малко от 2 години той изгубва всичко. Компанията си, парите си и даже свободата си. През 2013 година най-накрая той излиза на свобода и се мести да живее в Швейцария на изгнание. След целият този театър едно неписано правило става абсолютно очевидно. Само посмей да се намесиш в моята политика и рискуваш да изгубиш богатството си, бизнесите си и свободата си. И това правило важи до ден днешен в Русия. Да се върнем към Аркадий Ротенберг, джудо партньора на Путин, който става ръководител на най-голямата строителна компания за газопровод и електроенергия в Русия. Точно неговата компания беше отговорна за прословутият Северен поток 2, газопровод, който щеше да пренася природен газ от Русия до Германия. Само самият тръбопровод струва 11 милиарда долара и въпреки това, че е бил завършен още през септември 2021, компанията на Аркадий все още очаквала 50% дял от западноевропейски енергийни компании. Но както знаем, Путин влиза в Украйна и проекта отива по дяволите. Путин и Аркадий са приятели от детството си и израстват заедно. Тази сделка щеше да направи Аркадий безумно богат, дори много по-богат отколкото е сега. И Путин със сигурност е знал какво ще се случи с Аркадий, ако навлезе в Украйна. Но Путин все пак го прави без да се замисли как ще се отрази на приятеля му. Аркадий ще загуби милиарди. Това перфектно олицетворява отношенията между руските олигарси и Путин. Без значение колко си богат, влиятелен или незаменим, ти винаги ще бъдеш просто една пешка за Путин.